Здравейте на всички, аз съм на Фермер Плюс 3 и сега започва поредицата оцеляване. Най-трудното видео, което съм правил, защото първия път не се получи, втория път разлях вода върху клавиатурата си и сега се надявам този път да е сполучлив. Ще го кръстя New Survival. И се надявам да ме пусне на някакво хубаво място. Сега ще обясня тази филмки. Едно път, както и къщи да направя. Ще бъде това да окей. Също, значи, в тази поредица ще давам някакви типове, но повече се надявам, ако има въобще някой, който да я гледа, да ми пише, т.е. да правим чалендж. Всеки, който гледа, казва в коментарите какво иска да направя, т.е. някакъв чалендж, който да е възможен да направя, примерно втори, трети, четвърти клип, четвърти епизод, така да мога да имам възможност да го направя, да не е примерно диамантен сет в третия клип, примерно, ами да е Iron Set, някакви такива работи. Да. Това принципно е първата поредица, която ще се опитам да я направя сериозно, защото направих една друга, но тя беше много несериозна и направих само 2 епизода с много лошо качество, много забиваше и не ставаше въобще за гледане. Много ми шумеше всичко. Едно, да пристъпим към типовете. Значи като за начало не по-добре е да започнете с някаква малка дупчица. Това е най-добрият вариант според мен, защото така спестявате ресурси и така нататък. Други хора не харесват да почват в дупчици, предпочитат си направят къщи. Аз съм и двата типа хора. Сигурно има и други типове хора, но тях не знам. Та, най-важно в началото е да се намери, да се събере дърво и да се намери кол. След това, след първата нощ дупката, чак тогава вече може да се излезне, така да се каже, дупката и да се започне едно сериозно строене, т.е. събиране на дърво и ресурси. И след втората вечер вече може да се ориентирате към... Не, може вие каквото сте му справите. Най-добре е след втората вечер да се ориентирате към някакви по-големи строежи и така нататък. След това, както сега в момента събирам cobblestone, за да мога да направя пати и така нататък. Всички тия работи, които ми трябва. И това е хубав кейв. Ето тази за къща, но няма да ги използвам. Нещо такова. Това е странното място. Надявам се да не правя някакви степки. Надявам се да не правя някакви степки, защото много мразих да гледам някакво видео и този, който снима видеото, примерно, почва някакво да се оригне, нещо от сорта, и гледа едно ключе, което този човек седи, прави ключа, говори, по едно време само се оригне толкова брутално, че право ми стана лошо.
Надявам се да няма такива степки при мен. Това ще са... Туши ли са или... нещо тук, значи... Да. След като се събере кол и дърво се намира място. Това се е много се намира място за дупка и евентуално за по-дълъг престой. След това, което правя в момента е, че бързам. Бързам да си намеря място и за да клипа не става отвратително дълъг и бавен изключен. Скачам бързо, но не е много добра идея така да се бърза още от началото, ако нямате храна. Както виждате сега аз си намерих няколко пиенца, толкова още. И си намерих и храна, още по-кощо. Ще убия повечето. Ще остават две. Тя ли ще се спалнат някакви животни? Най-добре е да се заселвате в гориста него. Според мен. Защото има достатъчно дърва. И не е нужно... Не е нужно да се ходи чак толкова много. Аз, между другото, съм на много странно място. Много странно място, сякаш съм на огромен остров. И това ще е някакво затруднение. Така, трябва да почнем. Добре. Значи къде да си направя къщата, това ще е някъде тук на високо или някъде на ниско. Ето да стискам Skywalk. Добре, ще... Кошка малко ме стресна. И там не хареса, въпреки че няма да бъде. Добре, ей тук ще си пробия една дупчица, пък след това става става. Сега там, който моя личен любим вариант за първа нощ, който винаги използвам. Той е много елементарен. Но аз в момента не търся нищо сложно. Търся нещо как се казва. Все едно. Тук сега в момента правя нещо като мини. И ще я продължа след малко. Сега ще направя печка. Ще видя къде е слънцето. Сега сме вече гадно. Ще осветя това място, тук е сложено точно колкото да пази близкото разстояние. Тъй като съм много гладен, ще направя това е самото. И ще се затворя, ще започна да копая. Това е друго нещо. Тази нощ не мога да направя. В момента се чудя колко време да правя клипове, т.е. тестирам минути 15 нещо, защото
да направя толкова кратко. Тъй като сега ще трябва чакам цялата нощ. Това е лошо. Така ми е. Ще стане доста скучен епизод. Но на сутринта ще излезна, ще събера ресурси за по-хубава къща. Сега ще опитам да намеря повече кол, да мога да изкача камъните и да ги направя гладки. Така се казва. И ще се опитам да направя един красив дизайн на къща за втората нощ. Която и за по-дълго ще продължи, но аз обичам да достроявам къща, т.е. като направя една къща да започна да я правя някакви странни израстъци, които са нещо като кули и обикновено се получават странно, но аз много ги харесвам. Думай на вас, ако да ви харесва. Трябва да ходя да си правя нова кирка. Точно за това. Тъй като това е къща за една нощ, няма да правя някакви много впечатляващи мини. За мен мините ми не е толкова просто. За мен се става с стълби още в началото на създаването ѝ. Има си повече място, така че по-бързо да се слиза и да си удриш главата след път, като мръднеш. Не обичам да правя. Това е нещо много скучно, но точно като го казах, нашето заобичам, защото на нашето казах, че не обичам и се появи код. Добре. Ще се опитвам да правя горе-долу равни по времето на видеа, защото някакво такова. Едното е 20 минути или 15 минути, а другото е половин час, пък следващото, третото пак е 15 минути. На нас не харесва така. Тоест не харесва като гледам видеа да има такава разлика. Лесно да я подредим общо. И след като изчупа това блокче, ще се кача нагоре. И от два стака съм изправя. Не се изпекал и ще си направя каска. Каска ще е първата нощ. Тоест до душа си. Правя печка и пускам да ми се прави гладкият камък. Май се окаже, че това ще е къща за две нощи, не за една. Дано да стане ден.
Не знам защо ми просто искам да тръгна тук долу. Почва да ми свършва точка. Това е нещо важно. Нещо, което почти трябва да имам задължително в инвентара. Надявам се да не знам. Както тръгна, надявам се звука да е хубав. Да не е много гаден. Това ще е отвратително, ако съм снимал толкова време. Се окаже, че звука е гаден. Колко не става това. Моля за... Сега ще мога да разбера колко време ще мине така. Не знам как. Това ще е този клип, първи епизод. Не става много скучно вече. Ще продължа да копая. И се надявам да намеря нещо полезно. Следващия клип ще е през деня. Защото трябва. Добре. Харесвайте, лайкове, глупости, всички тия работи, които трябва да се казват на края на видеята. Тоест, не съм много голям фен, защото всеки знае, че има бутон, с който лайкваш и може да се абонира, т.е. не е неандерталец. Може и сам да се сети да го направи, не е нужно да моля за това. Някой го иска да направи. Но благодаря предварително и скоро.